Здрасте, пани. Как си? Много добре. Радвам се да те видя. И аз много се радвам, че съм тук. Малко съм още съвен. Може би трябваше да избера малко по-късна част от деня. Да се дам повече време. А, чакай малко. Направихте хост и всички хора бяха... What? Изкарах всички хора, които чакаха в стаята. Аз ги виждам. А, ти ги виждаш. А, окей, в момента ти си хора. Да. Ами, ако искаш, ги пускай, да. Те малко по малко започват да се събират. Да, дай ми само секунда. Дай да пробвам, защото аз буквално използваме Teams на работа. Дай само да пробвам sharing екрана как изглежда. Добре, ти можеш да си избереш какво точно да шерваш тук. Да. Сега виждаш ли го? Но. А, чакай, не трябва да се шер. И... И после виждам всички тук. Може ли да го направя това голямо? Кое виждам голямо? Всички. С едно екранчето с лицата на хората. Ми, по принцип, това се вижда на самия екран. Да. Кул. Сега го виждаш, нали? И като направя ето така, едно виждаш целия. Да, виждам само единствено презентацията ти по този начин. Да. Нищо друго. Да. Не виждаме хората, които са вътре. Ето ме, мен! Yes. Nice. Okay, и как спирам? Ето тук. Ако искаш, върни ми аз да бъда хост, за да ги адмитвам през цялото. Може да, да. Как да правя хост? More participants. Горе да. Ясно. Цъкаш на more. Да. И хост би трябвало да... May host, ето. Окей, okay. Ае. Thank you. Сега само тествай дали можеш отново да шерваш екран. Да, мога, да. Добре. Ами, 10 и 11 човека си чакат в момента. Те предполагам, че малко по малко ще започнат да влизат и още. Да, знаеш. Да, може да даде малко време. Добре. Супер. Добре, имаме хора. Найс. Айде, адмитвам ги всички. И ще дам някои правила сега, за да не те прекъсват все пак. Здравейте всички! Много ви благодаря за това. Привет! Сега надявам се всички да се мютнат, да нямаме хора, които се включват и говорят. Иначе ще ми се налага аз самия да ви мютвам, за което предварително се извинявам, но знаете, че модераторската работа понякога не е лесна и не е приятна. Шегувам се, разбира се. Много ви благодаря, че в събота отделяте част от своето време, за да можете да получите допълнителни знания. И още повече благодаря на Панайот, който се съгласи да бъде един от нашите гост-лектори в рамките на програмата. Панайот, освен че е мой добър приятел, той е и Strategy Consultant в Ernst & Young. Тоест, официално ли е вече да кажа, че е или беше Strategy Consultant в Ernst & Young? Все още е. Все още е. Чудесно. Така, опита на Панайот преминава през редица различни проекти, сред които Заедно в час. Така, основен негов фокус във времето е било образованието и ние сме имали шанса и удоволствието да си коментираме не една или две теми, свързани с българското образование, като след това той така продължи своя кариерен път в Лондон, където съдейства на различни компании, различни образователни компании също в частност, да подобряват своите бизнес резултати и да гроват бизнеса си, да могат да скалират успешно и прочее и прочее. Сега Панайот ще се представи той самия с няколко думи, но искам да ви дам първо няколко правила и да ви кажа как ще се проведе самата сесия днес. Панайот ни е подготвил презентация, която approximately горе-долу ще трае около час, след което ще направим Q&A session, т.е. ще има въпроси и отговори, всеки един ще може да се включи, да даде своя коментар, да пита Панайот за неговата гледна точка по различни казуси, съответно по самата презентация или може и да е нещо допълнително, тъй като неговия опит е доста голям и той може да бъде полезен за различни неща, когато вие си мислите за вашия бизнес. Предварително сме разказали на Панайот каква е аудиторията, какви са идеите, особено след питчинг сесията във вторник. Така всички успяхме да добием една много добра яснота.
Като, моля ви само, не се анмютвайте по време на самата презентация, за да не го притесняваме, да може той спокойно да изкара информацията, която е подготвил, за която сме много благодарни. И след това ще стартираме Q&A сесията, на която аз ще бъда модератор. Общо сме задали 2 часа, но тези 2 часа са условни с цел да нямаме проблем, в който Zoom прекратява срещата и така, нали, да се получи някаква по-неприятна ситуация. По-скоро идеята е да имаме около час презентация и след това около половин час Q&A, като естествено, ако има хора с много въпроси, ако има някакви много, много интересни дискусии, които да се случат, Панайот ни обещал, че въпреки, че днес е събота, ще ни отдели още половин час, ако разбира се е окей с това. Да, Пани, давам ти думата, ако искаш, представи се и ти с няколко думи, кажи едно здрасти на хората и разкажи малко повече за твоя опит. Аз изпирам видеото в този момент и се мютвам. Оставаш ме сам на видео. Добре. Здравейте всички. Много се радвам да съм днес тук с вас. Благодаря ви отново, че отделяте време в събота да прекарам следващите част това заедно. Си говорим за една доста любима моя тема. Аз имам няколко, както Георги каза, имам няколко слайда, които бих искал да споделя с вас. По време на сесията, като бивш учител, за който ще разкажа малко след малко, колкото и да ми е приятно да слушам собствения си глас, също обичам да имам малко участие от публиката, така че в някои моменти ще ви потиквам да се включите и междувременно, ако има всъщност въпроси и някои неща, които може би не са ясни или са доста интересни, искате още да говорим в тях, или в чата, или всъщност се чувствате окей да се отмитнете и да зададете въпрос. Даже ще е доста полезно, защото понякога е малко самотно тук. Сам в презентацията, като се говориш. И с това бих мога да отворя с здравейте от Лондон. Аз съм в момента в моята барака, както може да се личи от бекграунда ми. От няколко години живея тук, както Георги каза, бях учител в България. Нека само да си споделя екрана и всъщност има някои слайдове, които може би ще влогнат с разказването. Ви трябва да го виждате в момента. Дай ми палец да се бър. Малко за мен преди да почнем. Служил съм няколко логота тук, които показват моя житейски път. Има друг начин, може би, в който мога да се представя, и това е с имената, които съм имал през живота си. Като малък в България, като израснах във Варна, в математическата гимназия бях известен като Пани. След това в училище и в университет в чужбина бях известен като Пан. Тогава се зароди това, този мой прякор. След това като учител заедно в час в България, в 17-то училище в София, бях известен като господина, младия колега, сър и също много често госпожа. И сега в последната част от живота с последните няколко години съм отново се върнах в Лондон, като се върнах към по комерциално, професионалната част от живота си. Както Георги спомена, съм в EY Partenon. Ние сме стратегическата консултантска част от Ernst & Young. Какво означава това е доста добър въпрос, който много хора в живота ми, включвайки и мене, няма да се чудя всъщност какво означава. Главно проектите, които правим е, че работим с клиенти или от страна на инвестиции, когато инвеститори искат да купят бизнес или да инвестират в бизнес,
помагаме да, да анализират пазара, да анализират компанията, дали това е добра компания, дали това е добър бизнес, дали финансовите им планове и бизнес плановете им са смислени, или работим с самите бизнеси, като им помагаме да се развиват, да растат, да, да отварят нови части от бизнеса си и като цяло да, се, да са по-конкурентни. Както Георги споменава, в края на, на този месец всъщност започвам нова работа в индустрията. Ще се върна малко по-към частта от мен, която иска да върши неща с по социална мисия и всъщност ще започна работа в Ambition Institute, които са НПО, който предлага обучение на учители тук в Англия, като ролята ми там ще е директор по стратегия, което звучи интересно за сега. Очаквам с нетърпение да видя какво това да решаме. Но на база на, на, на моя опит, мислехме, че ще, ще е полезно да, да, да споделя малко от опита ми като стратегически консултант в Партенон, където вече се прекарал над 5 години, близо 6, като опита ми и гледайки от страната на инвеститори, които гледат бизнеси и, и развиват бизнеси, купуват бизнеси с идеята да, да, да ги развиват, и от страна на, на самите бизнеси. Като идеята днес е да, да, да говорим малко повече за финансово прогнозиране, как да мислим за как всъщност ще се развива бизнеса ни, малко по от страната на, на, на цифри и числа, дали ще, ще направим 5, 10 или 15 милиона следващата година, следващите 3 години, защо и как може да мислим по това. Сесията съм разделил в 5 главни части. В първата ще говорим малко за това, защо всъщност има смисъл да правим прогнозиране като цяло, въпреки че никой не знае какво ще се случи в бъдещето. Ще говорим малко за, за стъпките, които може да поемете като мислите за, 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 за бизнесите си. След това в третата част ще се фокусираме малко повече върху приходите, специфично как да мислим за колко приходи ще получим следващите 3-5 години. И ще завърша с един детайлен пример от, от практиката, специфична компания, върху която работихме, върху която гледахме точно за бизнес плана им, финансовия план. Ще ви покажа как от страна на инвеститор те биха гледали на тези неща и как всъщност биха оценили един финансов план. И накрая имам някои други ресурси, които може да, да проследите след, след сесията, като други материали или друга помощ, която може да получите по въпроса. Въпреки че става дума за финансово прогнозиране, няма да навлизам твърде много в техническата гледна точка от страна на счетоводство и цифри и ексели твърде много. Повече ще се фокусирам на, на примерите и главните идеи, които да имате като минавате през процеса. Слайдовете са на английски, не съм ги превел, не съм превел повечето от тях, но ще презентирам главно на български, въпреки че време мога да използвам чуждици. Ако има въпроси по самите слайдове или специфични термини, както казах, в чата или с въпроси, ако се включете, ще се радвам да разясня. Понякога и аз даже не знам точно термините на български, може би Георги ще ми помогне, като цяло съм вършил тази работа винаги на английски и съм ги мислил тези неща на английски, така че понякога още не е трудно. Но защо има смисъл да правим финансово прогнозиране за бизнеса си? Има една поговорка, ако искаш да размееш боговете, прави си планове.
И много често всъщност процеса на прогнозиране може да се да се чувствате се едно гледате кристална топка и се опитате да измислите какво всъщност ще се случи. Но всъщност процесът е доста важен. По няколко причини, една от които е, че по време на прогнозирането всъщност може в самия процес измисляте всъщност как бизнеса да бъде финансово подсигурен, как да се разрасва и от приходи, как разходите ще следват това и всъщност в какъв момент и кога и как ще има доходи от цялото от целия бизнес. Важно е също да минете през процеса, за да мислите по-дългосрочно. Много често, когато човек започва бизнес, е много фокусиран в сега, следващия месец, до края на годината. И е добре от време на време да отстъпвате назад и да погледате по-голямата картинка на всеки няколко години напред. Финансовото прогнозиране също помага с това да мислите кога и колко финансиране ще имате нужда. И когато търсите това финансиране, да може да представите бизнеса си в най-добрата гледна точка. Финансово прогнозиране помага и в мисленето върху върху кога всъщност ще бъдете бизнеса ви би бил профитабилен, а кога всъщност би правил пари. Особено в началото, много често може да имате ситуация, в която няма да сте, ще сте на червено за няколко години, което е окей, но без план, финансов план за това, може много често тези вместо 2 години да е 5 или 7. И последно, важно е да правите добри прогнози, за да може да представите себе си, партньори, себе си и бизнеса ви по най-правилен начин за хората около вас, партньорите ви и най-вече инвеститори, които гледат вашия бизнес план. Като казвам финансово прогнозиране, какво точно имам предвид, какво всъщност включва това и какво не е. Бих мислил, че всъщност добра финансова прогноза е реалистична. Тя всъщност показва вашата стратегия, въпреки че са само цифри в един Excel или в някаква друга таблица. Това всъщност е реализация на самата стратегия. И прогнозирането всъщност не е нещо, което правим веднъж, само около процес на финансиране, е всъщност нещо, което се случва продължително отново. Какво не е? Не е само счетоводство, не е перфектно и не е винаги 100% точно. Не е същото като бюджетиране, като правите бюджет за следващите няколко месеца или за следващата година. Това е различно от по-дългосрочно прогнозиране. И не е само нещо, което правите, за да маркетирате бизнеса, за да представите бизнеса си по-добре. Има много различни части от една финансова прогноза. Има много различни финансови документи и отчети, в които включват това. Ще се фокусираме днес главно върху профит and loss statement-а, което е отчета на приходите и разходите, но има и много различни други части, които са свързани една с друга, като, например, активите, пасивите в бизнеса ви, cash flow, т.е. самите пари, които влизат и излизат от бизнеса. И една друга важна част от една прогноза е всъщност различни оперативни KPIs, които са важни metrics. Георги? Важни метрики.
метрики. Български, да, метрики. Една чисто българска дума. А, важни метрики, които, които следите за, за, за бизнеси от оперативна гледна точка, които може би да, може да не са, да не влизат в официалните отчети, но са всъщност важни неща, които да следите, като например колко време клиентите ви прекарват на, в апликацията, примерно. Колко често я използват на ден, колко пъти или колко различни хора влизат в магазина ви. Програмам в, в втората част, която всъщност не влезе малко в, в детайли за какво включва едно добро финансово прогнозиране и за стъпките, които са в това. Една много важна част от вашия финансов план и финансова прогноза е презумциите, които ще, ще вземете и нещата, които ще положите в плана като променливи. Те могат да направят плана ви много добър и реалистичен, но също могат да го разрушат изцяло. Ако положите неща, които не са реалистични или са твърде високи или, или твърде ниски. Като например с какъв процент ще расте всъщност продажбите в категория Хикс. И всъщност ще прекарам голяма част от тази сесия днес за да говорим кои са правилните неща, как да полагаме правилно на тези променливи, кои са смислени измерения, които да вземаме в плана. Като водещи точки, когато правите един финансов план от по-логистична гледна точка, е важно да използвате правилните платформи за това. Казвам инструменти. Извинявай, инструменти, че имаш някакво затруднение с думата на български. Ако искаш, мога да се включвам от време на време за сапорт. Да, направо ще поглеждам надолу. Добре. Да правите инструменти. И това може да е просто Excel, просто таблица. Има много различни темплейти, които може да използвате. Но има и други инструменти, които може да използвате. Това има много платформи онлайн, които да помогнат от счетоводна гледна точка, и също има и много други ресурси, като например даже в EY имаме няколко такива. Но бих препоръчал, в повечето случаи Excel най-вероятно ще свърши работата. Друго важно нещо, когато правите план, е да направите достатъчно гъвкав и динамичен, т.е. да не залагате неща като фиксирани, а да може да ги флексвате, както казваме, да може да, ако ще да сложим вместо 5%, да сложим 7%, да видим как ще изглеждат нещата. И като правите това, може да развият различни сценарии. Най-често правим 3 сценария, добър, нормален и лош. Best case scenario, worst case scenario и base case се наричат. Доста често термините, които използваме. И е важно да имате сценарии, защото особено от моя опит, всъщност е по-полезно да гледате най-лоши сценарии. При какви предположения за примерно растежа на клиентите ни, растежа на цената ни, всъщност влизаме много надълбоко в червеното и губим твърде много пари. В този начин знаете какво да избягвате като най-долна точка. Например, ако знам, че за да правя пари ми трябват 500 клиента на месец, което разбирам като правя, нали, worst case сценарията в моя финансов модел, и виждам, че като сложа 500 в тази табличка, също излизам на червено. Това е доста полезно, за да мога да следя месец на месец къде сме спрямо тази цел.
И, както казах по-рано, много важно да бъдем практични с предположенията, които слагаме в модела ни. Не просто, да, може да са 500 клиента, може да са 700, може да са 1000. Но всъщност, мога ли да обслужа 1000 клиенти? Имам ли инфраструктурата, имам ли платформата, имам ли хората в бизнеса, които могат всъщност да се случи това нещо? Затова е важно да бъдем практични в цифрите, които залагаме. Казах, че няма да е много счетоводна тази лекция, затова само бързо ще се спра на различните части от един profit и lost statement. Имаме, може да ги разделим главно на пет различни части, почвайки с приходите, т.е. колко пари влизат в бизнеса от клиентите. Обикновено има, обикновено тогава разделяме, след това разделяме разходите на различни части. Първата се нарича cost of goods sold. Сигурно се, че има термин специфичен на български, но това е цената на материалите, които влизат директно, за да дадете продукта си. Например, ако продавам, ако отворя магазин или лавка за бургери, това би била директно цената на хляба, месото, кетчупа, майонезата, томатите, лука и така нататък. И това са обикновено разходи, които се движат директно с приходи. Тоест, за да продавам един бургер за 5 лева, аз трябва да дам 2 лева за материали. След това има друга част от разходите, която е фиксирани до някъде. Например, найема и електричеството или хората или подчинените и така нататък. Като скараме тези разходи, стигаме обикновено до EBITDA, което е Earnings Before Interest, Tax, Depreciation, Amortization, това означава приходите преди да отнемем данъци и други счетоводителни рамоти. Начин, който бих мислил за това. Това е доста важна метрика, която всъщност инвеститорите гледат доста често. Защото след това, както виждате отляво, има доста неща, които не са истински пари, които излизат от бизнеса, въпреки че може би данъците са, но не показват, нали, дали добре е управляван бизнеса, дали всъщност правиш пари в този бизнес. Ще се фокусирам главно днес върху приходите, защото това е най-главната движеща част в един бизнес и е частта, която е най-трудна да бъде правилно прогнозирана. От страна на разходи е сравнително по-лесно, защото, както казах, някои от тях са директно свързани с приходите и другите са сравнително по-практични и обикновено знаеш, на един човек ще ми струва 20 000 на година, така нататък. Но не знаеш със сигурност колко клиента и колко продуктите ми ще купя. Затова ще прекарам повече време днес, говоряки за приходите. Кирик, само да питам, не знам дали мога да видя, ако има въпроси в чата. Ако ще може да ми казваш. Добре, ще ти казвам. За сега няма конкретни въпроси по лекцията, но както ти им позволи, след като аз забраних, хората могат да се анмютват и евентуално да задават директно своите въпроси. Супер. Ще паузирам след малко. Само да завърша частта за разходите. Често казваме, че за да правиш пари, трябва да,
да даваш пари. Така че, когато, въпреки че ще прекарам повечето време днес, говоряки за приходите, е важно да, да като правите финансова прогноза и да мислите и за разходите, които са свързани с това. Както казах, можете да мислите като три главни типа разходи. Едно е разходите, които са фиксирани и няма значение колко продавам, така не, че винаги ще плащам едно и също за това нещо, като например наем, електричество, някакви други такива сметки. Ще дам, кажем, 1000 на месец, дори да продавам два пъти или три пъти повече. Има втора група разходи, които са директно свързани. Това например, за хляба, месото и лука. За по-модерния тип бизнеси, като платформи, апликации и SaaS тип бизнеси, всъщност този разход би бил доста малък. Затова всъщност и те са толкова привлекателни за инвеститор. Имаш главно фиксирани разходи и всъщност цената ти да обслужиш клиент е минимална. Т.е. всеки път, когато получаваш клиент, обикновено отива директно долу като доходи. И някои разходи ще се движат не директно заедно с приходите, но ще се движат по стъпковиден тип. Например, заплати за хората, които работят в бизнеса. Примерно, можеш, примерно, ако продавам на 200 човека, имам нужда от един човек, който да ги обслужва, но може би 300-400 ще ми стане трудно и тогава ще трябва да платя на нов. И затова тогава разходите не се качват. Но ще са пак същите, докато стигнем примерно 1000. Затова казвам, че се движат като стъпки. Но когато мислим за прогнозите за разходите, добре да мислим кои ще стоят фиксирани, кои ще се движат заедно с приходите ми и кои ще се движат като стъпка, стъпковидно с приходите. И така и казвайки това, ще започна частта с приходите. Може би ще паузирам тук за въпроси или по слайдовете, или по екзистенциални въпроси относно какво, защо и като цяло как подхождаме към прогнозирането. Добре, да дадем една минутка, ако искаш. Там да спина малко, да. Супер. Реално, вече в рамките на самия курс имаше P&L изготвен за повечето бизнеси. Добре, имаме въпрос от Лидия. Само секунда. Как се прогнозира наличието на качествен персонал, който липсва в България? Това е изключително конкретен въпрос. Предвид опита на Панайот в Лондон, не съм сигурен, че той ще даде наистина, така че ще му бъде лесно да отговори. Да, въпреки че не съм се сблъсквал директно с това за сега, въпреки че и аз развивам бизнес в България в момента и скоро ще се сблъскам с това, би казал, че всъщност от страна прогнозиране, първо, че да, едно от най-важните неща е да имаш добри хора и персонал в бизнеса си. Намирането на този персонал коства време, усилия и понякога и всъщност много често пари. Така че трябва да дам, може би, по-скучния отговор е, че от финансова гледна точка може би има смисъл да прогнозирате разходи за рекрутмент, т.е. или за фирми, които се занимават с това, или времето и усилията, които ще го отнемат на вас. Или по-високите заплати, по-високи бонуси, по-високи разходи за тренинг или различни плюсове за хората, които работят за вас, като например
30 дни отпуск или, или безкраен или unlimited отпуск или фитнес абонамент на месец и така нататък. Може би не, да, може би не е най-продуктивният отговор, но, но има начин, който финансово може това да го, да го рефлектира в панаса. Аз мога ли да се включа и аз? Казвай, да. Като човек, който е трябвало да се сблъска с това някакво път. Да, налагало ми се и така като цяло съм асесвал и наемал немалко хора в, в моя опит. Искам да ви кажа, че има една корелация спрямо това колко са ви нужни тези кадри. Колкото по-нужни са ти кадрите, толкова по-висока заплата трябва да дадеш. Иначе, както каза Панайот, по-скоро можеш да си заложиш някакво време и колкото повече време имаш да затвориш дадена позиция, толкова по-малко компромиси правиш. Така че ако имате една година да затворите дадена позиция и тя не ви е толкова спешна, е възможно да намерите хора на по-ниска заплата, т.е. с по-ниски финансови очаквания, които обаче са достатъчно мотивирани и добри да свършат работата. Но ако имате примерно 2 месеца да затворите тази позиция или 1 месец, току-що е напуснал водещ кадър, менеджер в компанията и няма кой друг да покрие неговите задължения, то тогава вероятно ще трябва да се... да се вдигне заплатата и да има някакви други ключови предимства за самата работна позиция. Като ключови предимства, това аз бих казал, че компаниите вече работят много сериозно по линия на employer брандинга, защото не е достатъчно само да даваш добри пари на хората, около средните или над средните. Нужно е хората, които започват работа в дадената фирма, да се чувстват част от някакъв колектив, да имате общи ценности, обща визия, да се чувстват комфортно с другите хора, които са служители на компанията. И това нещо в България ще навлиза повече и повече, тъй като действително тук, въпреки че на локално ниво си говорим колко как няма работа, няма възможности, това е една мантра, която се повтаря през цялото време. Истината е, че реално няма служители. Има много малко хора, които да започнат работа и много често компаниите остават без затворени позиции, въпреки че са готови да дават за правилните кандидати доста добри финансови условия. Така че според мен много често вече ще се залага на това компанията се маркетира, буквално маркетинг на компаниите, от гледна точка на това какви са нейните ценности, за да привлече правилните кандидати. Надявам се, че успях и аз да дам някакъв отговор. Да, само запоря тази тема с това, че това, да, както казваш, тук е доста прието и установено, установена тази практика. Например, моята работа, след като получих офертата, понеже осъзнава, че хора като, като мен и другите хора, които почнаха в същото време, също са пратили апликации за други компании и и е много голям шанс да изберат те другата компания. Не изкараха даже едната вечер на, на вечеря с много висшестоящи хора във фирмата, за да може да запознаем с тях точно както Георги каза, да ми покажах тази визия, какви хора са, както казвам, да седнем на маса. И това беше една от големите, най-важната причина всъщност за мен да, да избера Партенон от, от другите компании. Thanks, Павел. Че... Да. Не знам, Владислава, дали, дали иска да, да зададе въпрос или взях, че камерата и се включи малко. Да. Добре, нямаме въпрос от нея. Пише не, по-скоро се включва кратко, за да покаже, че е тук. Добре. Добре, с това бих се влезам в все повече и повече детали за приходите. Откъде идват приходите? Това биха били вашите или продукти? Или... Моя усилие почва да бягат, защото ние родителите направим или проектите, които... Мисля, че беше грешно включване. Да, да, да. Предположих. Да, приходите бих... Е важно да мислим за тях, като ги разбием на колко предмета продаваме и каква цена, на каква цена ги продаваме. Предметите, които продавате, може да бъдат различни, може да са продукти, може да са
услуги, може да са проекти, може да, да са да са някаква комисионна, която събирате на, на, на всяка транзакция и така нататък. Два главни подхода към прогнозирането са или много бъркащи имена, това винаги ме дразни, доста ме дразни, откакто съм започнал top-down и bottom-up. Кордово много също нещо, звучат се едно, казват едно също нещо, но идеята е дали го правиш отвън към навътре или, или отвътре навън прогнозирането. Тоест, ако поемем top-down или, или може би на български, отвън навътре, прогнозирането би било в пазара, би звучало като в пазара има 5000 фирми, с които мога да работя. Мисля, че мога да поема и да завзема 10% market share, което означава, че до следващите 5 години ще работя с 500 клиента. Това е едно отвън навътре. Знайки колко е пазара, правите предположение на каква част от него аз мога да взема, да си сложа цел по този начин. Което е добре, мотивиращо е, но всъщност пропуска няколко много важни неща, като например как ще стигна до, до тези 500, дали ще е 100, 200, 300, какво, откъде всъщност ще дойда, дали мога да го поема това в, в бизнеса си. И затова всъщност много често поема другия подход, който е отдолу нагоре или, или отвътре навън, който да, да почнем с нещата, които знаем за нашия бизнес, за нашите клиенти и да го изградим част по част, за да стигнем до това число от 500. Например, днес имам 50 клиента. Знам, че съм в разговор с 5 нови допълнителни. Мисля, че следващата година ще изпратя реклами еди къде си, от които ще генерират еди колко си отговора, еди колко си разговора. И т.е. да изградим тази гледна точка отдолу нагоре. И двата подхода са важни. И двата подхода са полезни. Но докато първия е оптимистичен, той всъщност не е чак толкова реалистичен, което което е така за втория, той е реалистичен, но не е, понякога може да не е достатъчно оптимистичен. Така че бих използвал втория подход, т.е. да почнем отдолу да го изградим нагоре за прогноза за следващите 1, 2, 3, 4 години. Но за 5 години напред бих използвал втория. И в най-добрия случай те се срещат горе-долу в средата и в една и съща един същи диапазон. Като мислим за как да прогнозираме приходите, най-важното нещо, което трябва върху което трябва да се замислим е всъщност кои са драйверите на приходите или кои са най-важните метрики, които движат приходите, най-важните двигатели на вашите приходи. И в голяма част от работата си, това, което правя всъщност, като мислим за приходи, мислим, окей, кое всъщност потиква тези приходи? Кое движи тези приходи? Ще дам няколко примера, защото това е едно от най-важните неща, които се надявам да получите от лекцията днес. За няколко примера от български компании. Първата е школа. Това е електронен дневник за училище. Продават абонамент на училища с възможността да създадат електронен дневник. Имат два главни продукта. Едното наричат дигитално училище, другият дигитален лидер. На различни цени.
и също и може да имаш абонамент от една година или две години. Какво движи техните приходи? Кои са техните драйвери на техния приход? Те са всъщност два. Бизнес модел не е чак толкова сложен. Има две неща, които движат техните приходи. Едно е броя на училищата, с които работят. И втория, колко е струва абонамента, колко е цената на техния абонамент. Тоест, когато мислят за как ще растат приходите ни, има две неща, които ще движат това растеж. Единия е броя на клиентите, училищата, и втория е всъщност цената. И в този случай, всъщност, кой от двата продукта ще си купят. Тоест, ако искам да раста моите приходи, има два начина. Единият е да раста клиенти, втория е да дигам цената. Ясно, че втория може би не е чак толкова не е толкова устойчив в дългосрочен план. Ако замислим за киноарена, което беше на любимите места на моите ученици, да ходят след часовете ми или по време на часовете ми, и замислим за кои са драйверите за техния бизнес модел. И ако го разделим на две части, на едната, преди които получават от филми и билети, и втората част е парите, които получават от храна. Кои са драйверите за приходи от филмови билети? Там може, всъщност става малко по... може да ги разбия малко повече. Например, колко прожекции правим на ден, или колко филма имам в момента, колко пъти ги пускам на ден и колко хора влизат на всеки филм. И трето, колко е цената на всеки билет. Тоест, ако искам да раста приходи в киноарена, има три начина главно да ги направя. Единият е да вдигам цената, вторият е да пускам повече прожекции на ден, което означава или повече киностаи, или по-често да ги пускам, или да вдигам броя на хора на прожекция, което е главният драйвер тук, и този, който най-много бих се фокусирал. Остра храна, то е свързано с първата, е колко хора посещават арена, колко от тях ще си купят храна, и колко храна ще си купят всеки път, кошницата, потребителската кошница. Виждате, че съм между различните квадратчета съм сложил знака за умножение, защото всъщност можем да мислим за това като уравнение. Моите приходи са равни на колко прожекции, по колко хора средно идват на прожекция, умножено по цената на едно билетче. Извинявам се, че те прекъсвам, Бани. Мога ли да се включа само с един малък коментар? Да. Като допълнение към това, което казваш, защото то наистина много, много добре очертава основните драйвери. И тук е нещо много важно. Ако приемем, че в рамките на една прожекция има 10 души, които отиват и я гледат, и на ден имаме по 10 такива прожекции на филми, то представете си, ако добавим само още една с този усреднен номер, ние ще имаме 10% повече приходи, защото това нещо се наслагва във времето. И много често бизнесите, които започват, те си го мислят, ето тук плюс-минус едно няма значение. То няма значение за утрешния ден, но има значение, когато се умножи по 30 месечно и след това по 12, за да докараме някаква годишна база. Тоест, когато се насложат така самите фактори финансови, може да се окаже, че сме вдигнали приходите с 10% или сме загубили потенциални ползи с 10%. Извинявай, да, че се включих просто. Да. Не, това е доста полезно. Да, точно тук идва вече стратегическия въпрос. Кои от тези неща могат да повлияе, на кои от тези неща могат да повлияе най-много? Ако имам възможността да пускам прожекции, така не го правя. Ако нямам всъщност повече места в залата, ако залата наистина е само с 10 човека капацитет, тогава аз няма как да раста бизнеса си с второто квадратче, трябва да имам друг начин. Или с цена, да дигам цената, което окей, до някъде работи, или да пускам повече прожекции. От гледна точка на инвеститор, аз мога да погледна и всъщност това, което
е важно за инвеститора е има ли възможност за този растеж. И ако видят, че всъщност залите сте главно пълни на капацитета, да кажем, ако е 10 или 20, ти пълниш ги изцяло. Виждам, че графикът ти на ден е изцяло пълен с прожекции от 10 часа сутринта до 10 часа вечерта, то аз не виждам откъде може всъщност да се разраства този бизнес в това кино. Нали, може би трябва да отварям ново кино. Тоест и от страна стратегически, като човек управляващ бизнеса, е важно да мислим кои неща могат да повлияя и колко. И от инвеститор задавам, от страната на инвеститор задавам същите въпроси. Кои от тези могат да повлияя най-много, за да може този бизнес, в който съм инвестирал, за да расте най-много. Но още един пример за Foodpanda, но ще го прескоча за да продължава напред. Как всъщност да предсказваме приходите на база на това, което току-що говорихме. Тук съм сложил някои от важните точки за това. Разбиваме го на различни драйвери, на различни части, различни компоненти, които водят до приходи и предсказваме всеки от тях отделно. Това е може би най-важното нещо, ако в края тази презентация, ако спомните едно нещо, е разбивайте го на части и предсказвайте всяка част отделно. Това изведнъж прави нещата доста по-лесни за анализиране и лесни за предсказване. Разбивайте го на продукт или на клиент, тези, които имаме сега или нови, като мислим за какви числа да сложим в нашата прогноза, използвайте като първа точка историческото как се представя бизнеса в миналото, освен ако не сте променяли нещо или ако не планирате да промените нещо. Имам в примера, в който влизаме, това е всъщност доста важна част. Използвайте като полагате различни части от прогнозата. Казах по-рано, е важно да мислим практически. Например, ще дам пари за повече маркетинг, който ще доведе до повече клиенти. Супер, ама колко повече клиенти? Ако дам 10 000, това 200 нови клиента ли ще? Ако дам двойно повече пари, двойно повече клиенти ли ще получа или по-малко? Откъде е да знам това, как да мисля практически за това? В примера на маркетинг, например, може да разгледам различните платформи и да мислям колко всъщност хора ще видят тази реклама, колко от тях ще натиснат рекламата, какви рейтове мога да очаквам от виждане на рекламата, до кликване, до купуване. До конверсия. Конверсия. Отново връщайки се към примера на школа, как би изглеждал един техен финансов план, това не са истински цифри или даже истински план. Не съм работил с тях като клиент, но ако аз бих създавал прогноза за тях, бих го разделил на тип училища. По-рано, ако видяхте в този скриншот за цената им, имат различни цени за различните училища на база на колко ученици има тях. Аз бих го разбил на малки училища, примерно 100 до 200 човека, по-големи чисто 200, 300, 400, 500 и така нататък. След това бих го разбил на различните продукти, които им продавам. Те бяха два вида абонаменти. Единият беше дигитално училище, другия беше дигитален лидер. Отново разбивам на различните компоненти. Колко от тези училища и каква цена ще заложа за абонамента. И, например, ако 2017 съм имал 20 училища, 2018 25, 2019 30, 40, 2020, колко
бих имал 2021. Като го разбия на различни компоненти, всъщност става доста по-лесно. И даже ако разбия на още едно ниво, колко клиент съм закупил, колко клиента съм спечелил всяка година, мога да, да реша дали 2021 50, 60 или 70 е правилната цифра там. Например, тук, ако виждам, че всяка година горе съм закупвал около 1/6 от клиентите си, но умението ми да печеля нови клиенти се е подобрило. Например, в 2017 съм спечелил 8 нови клиента от срещу база от 20, което е малко повече от 1/3. Но в 2019 съм спечелил да спечеля 15 срещу база от 30, т.е. съм спечелил 50% нови клиенти. Това мога да скажа, окей, в бъдещето, ако продължавам по същия начин да се подобрявам в печеленето на клиенти, може би в 2021 мога да заложа, че ще спечеля над половината от 40, т.е. около 22 нови клиента. Купя клиенти горе-долу на същия начин, така че може би около 6, 7, 8 клиента. Така че този начин мога да изградя цифрата, която отивам в следващото квадратче. Отстраняване на цена е малко по-лесно. Ако знам, че всяка година горе-долу мога да го дигам да дигам цената с примерно само с инфлацията, около 2-3% или над това, мога да го заложа отделно. И умножавайки едното към другото, едното по другото получавам приходите в тази част от моите клиенти. За такъв тип бизнеси, които са абонаменти или SaaS тип бизнеси, по този начин главно правим прогнозата. На база клиенти, не толкова на база продукт или market share, защото много всъщност от бизнеса е да печелиш нови клиенти и да поддържаш тези, които имаш, за да не ги губиш. И другия важен драйвер е нещо, което наричаме upsell, т.е. възможността ти, след като са ти клиенти, да им продадеш нещо отгоре. В случая на школа, това би било да ги преместиш от това да са дигитално училище, да си купят по-големи абонамент, който те наричат дигитален лидер, който струва 50% повече. Най-вероятно не им коства 50% повече да го доставят за тези училища, така че по този начин не увеличаваш доходите си. Много често само се включвам с един въпрос от Лидия и един коментар от моя страна. Много често при такъв тип SaaS услуги, subscription-а, т.е. цената на различните пакети, няма почти, как да кажа, никакъв импакт върху разходите, тъй като софтуера вече е изграден, поддръжката е близо една и съща, ако има някаква разлика, тя е буквално в центове, в левове, в долари, т.е. много минимална и от самото начало се прави лимитацията. В смисъл такъв, че на теб ти струва едни и същи пари, дали клиента ще ти плаща 20 лева или 50 или 100 лева. Така че това е основния фокус на SaaS продуктите, на такива софтуери. И имаме един въпрос, той е и коментар по-скоро. Лидия казва: отличен опит, знам, че един нов клиент е три пъти по-скъп от един загубен клиент. По-скоро това зависи от типа бизнес. При SaaS разходът е внедряване. То зависи какъв е софтуера и зависи за какво става въпрос. Защото предполагам, че в Google няма толкова много внедряване, а по-скоро наливане на някаква информация от страна самите учители, но не съм работил с тях. Не мога да кажа със сигурност. Да, всъщност това е доста важна точка, като Лия подига. Цената на нов клиент и какво ти коства на тебе като бизнес. Може да ти коства и главно маркетинг, но може би много често има и голяма част, голяма цена, свързана с внедряване, онбординг и да започнеш да включаш системата да работи за тях. Но идеята, особено в SaaS бизнесите, е, че да, имаш голям разход в началото, за да спечелиш клиента и за да го внедриш, но след това година за година да поддържаш това,
този клиент ти отнема доста по-малко и също просто продължаваш да получаваш пари от тях. Един нов клиент струва повече от един загубен, е доста интересен въпрос. Ако имах 1000 лева, дали би ги сложил в това дали би ги вложил в това да получавам нови клиенти, т.е. дали би ги сложил в маркетинг или би ги вложил в екипа си, който поддържа тези връзки, client service екипа ми, аз би ги вложил в това да поддържам клиентите, защото вече си ги спечелял, вече имаш тази relationship, връзка, тази връзка, която се създава с тях. И дългосрочно може да направиш много повече пари от един клиент, след като вече си ги спечелял. Не знам дали това отговаря въпрос на въпроса, то може би не беше и цял въпрос, но това би била моята гледна точка, че след като си спечелял клиент, да го загубиш, ти коста много повече, отколкото да вземеш нов. Не знам, Георги, дали от това гледна точка, като човек, който го е правил това няколко пъти, истински, а не само да дава съвети. Как ти мислиш на тези неща? Ами, моето мнение по въпроса е много-много сходно с твоето и с това, което Лидия казва. Естествено, трябва да отворим една скоба, че зависи от продукта, зависи от услугата. Има някои услуги, които просто се продават еднократно. И там изцяло зависиш върху новите клиенти и нямаме някакъв retention, нямаме lifetime value, което да бъде по-голямо, отколкото цената на самата услуга. И там си изцяло фокусиран върху това да продаваш на нови и нови и нови клиенти. Но ако говорим за услуги, продукти, които биха могли да доведат до някакво дългосрочно ползване и дългосрочни партньорства, там категорично инвестицията трябва да бъде в акаунт, т.е. да се поддържа самия клиент, да се upsell самия клиент, защото един стар клиент може да докарва три пъти повече приходи, отколкото новите, пък и вече се познавате. Когато познаваш дадените хора или пък нужди от среща, е много по-лесно да им отговориш на търсенето и на това какви са техните болки, да ги решиш. Така че абсолютно покривам на 100% вашето мнение. Супер. Ще навляза още повече детайли за един специфичен пример от работата ми като консултант. В примера ние работихме за инвеститор, който гледаше един бизнес и като от гледна точка на инвеститор, малко сега ще преместим от другата страна, но сега главно говорихме ти като човек, който държи бизнеса, за какви неща да мислиш, как да се разбиеш приходите, как да мисля за всеки от различните компоненти. Но погледнем от другата гледна точка. Като инвеститор, гледайки една прогноза, един финансов план, какво търсиш в него? Какво гледа един инвеститор? Първо гледат колко пари ще генерира бизнеса. Както казах, гледат най-често линията, която съм че EBITDA, т.е. приходите след разходите преди всичките счетоводни глупости накрая. Друго нещо, което гледате, всъщност този план може да бъде постигнат. Смисъл не е реалистичен ли? Трето, гледат какви са стратегическите приоритети, които са заложени в този план. Както казах по-рано, един план е... Да, те са цифри в Excel, но всъщност представляват вашите стратегически решения. Кои тип клиенти мисля, че ще растат повече? Кои продукти ще растат повече. Кои различни компоненти ще водят до това, до този растеж? Къде ще се фокусирам? Дали ще фокусирам нови клиенти, дали ще фокусирам на тези, които вече имам? Дали ще се фокусирам в това да дигам retention или в това да дигам цена и така нататък. И четвъртото важно нещо, което всъщност инвеститорите гледат, което е малко по- по-вторично или по-меко, е този, който държи бизнеса, нали, менеджера на бизнеса, CEO-то, фаундъра, така нататък, които са създали този план. Мога ли да им вярвам? Всъщност, те добри менеджери ли са?
смислен ли е плана, разбират ли какво, как, за какво става дума в бизнеса им, какво движи бизнеса им, кои са важните компоненти и и всъщност дали мога да им вярвам на нещата, които ми казват, на нещата, които са заложили в плана. Тоест, от една гледна точка, да, гледат цифрите, но и също гледат начина, по който си подходил, за да създадеш тези цифри. В случаите, в които съм виждал това се случва най-добре, е планове, които са наистина разбити по клиенти, по продукти, по-различни компоненти, по-различни драйвери. И виждаш, че менеджмент екипа се замисля за всеки от тях и създава наистина реалистичен и смислен план, а не просто да, тази година сме на 50 милиона, следващата година сме на 100, а след това 200-300. Е така, защото мислим, че това можем да го направим. Да, това гледат инвеститорите, какъв беше самия проект и това е наистина истински проект, в който аз работях. Компанията се нарича Future Learn, ще ги наричам FL от сега нататък, просто за по-късно. Те са като Курсера, един от главните конкуренти на Курсера, т.е. създават онлайн курсове, които са безплатни, да се запишеш и да ги гледаш, обикновено са 3-4-5 седмици курсовете, има материали онлайн, всичко е записано онлайн клипчета, правиш го в собственото си време, т.е. не си както сме тук заедно в синхронизирани лекции. Бизнес модела е всъщност начин, по който правят пари от тази част от бизнеса, е, че се нарича фримиум модел, т.е. е безплатно да се запишеш и да гледаш материалите, но ако искаш да ги запазиш материалите или да получиш официален сертификат накрая, си плащаш такса за тези курсове. Подобно е в Курсера също. За този пример съм го симплифицирал малко, така че това е единствения модел. В реалност има различни други видове начини, по които правят пари или продават няколко курса пакетирани като цялостен абонамент. Понякога също правят пари и от университети, след като някой направи някакъв курс онлайн. Може да препратиш този ученик към университета, те се запишат там и ти да вземеш процент от това нещо, като lead generation. Но за този пример, нека го симплифицираме само в премиум модел, т.е. за курсовете безплатни, но си плащаш. Няколко част от хората ще заплатят, ще се запишат за целия курс, за сертификата, за материалите. Future Learn, работихме с тях 2019 година. Търсиха инвестиция, мисля, че им трябваше около 50 милиона, които искаха да инвестират, да развият бизнеса още повече, да пуснат още повече курсове да инвестират много повече в маркетинг и в аккаунт менеджмент екипите си. Ние работихме за един от инвеститорите, които гледаха бизнес плана на FL в много голям детайл и много искаха да са сигурни, че прогнозите, които са направили, е смислена и се струва да инвестират в бизнеса. Да, какво направихме за тях? Точно този външна оценка, атестация на бизнес плана. FL бяха много добри в това да ни представят много от техните данни. Исторически, спомням се, че получих в един момент около 1 гигабайт данни за всичките им курсове, всичките им хора, които са били на платформата, какво са гледали, къде, колко са записали на всеки курс, колко са си купили и така нататък. Тега не влезем в самите цифри, като мисля, че наистина този пример ще е много по-ясен, като почвам да сложим някакви числа към това. Това не са истинските им цифри, променил съм ги малко за целите на този семинар, но като цяло тенденциите са горе-долу същите, както бяха наистина в проекта.
The Future Learn, в момента, в който работихме с тях, правиха около малко, да кажем, малко по 2 милиона приходи. Бях започнал да правят пари 2016-та, първите две години почти нямаха приходи. В плана си очакваха да стигнат до 12 милиона след 5 години, което като го видиш така, изглежда малко като изглежда като доста висок приръст. Да, малко по-нисък е от предишния, но предишния започвахме в 0,2 милиона, така че не можеш просто да сравняваш. Да, преди до сега сме растяли с почти, сме се отвоявали всяка година. В бъдещето смятаме да растем по-бавно и ето, че стигаме до 12. Ако гледаш само на първо ниво, нали, повърхностно, можеш да кажеш, всъщност не можеш да кажеш нещо, да можеш да кажеш, да, до някъде очаква да растат по-малко. От друга страна, като се мисля това от 2 милиона до 12 милиона, т.е. ще вършат бизнеса 6 пъти. Дали това могат да го постигнат или не, не знаеш на това ниво. До някъде даже изглежда като хоки. Стик. Затова какво направихме? Почнахме да го разбиваме на компоненти. И ако се замислим, кои са компонентите наистина, които движат приходите на FutureLearn? Ще дам някои секунди тук преди да обсъдим. Да се замислите, както по-ранния пример. Ако трябва да го разбием това на компоненти, бизнес модела ми е да продавам курсове на хора. Кои са компонентите, които движат приходите ми? Може би даже ще се опитам да го поставя като въпрос към всички. Или в чата, или ако искате да се помните на камера, или да се анмютнете. Някои идеи за кои са компонентите, които движат приходите ми. Лидия отново се включва и казва брой хора, брой курсове и цена. Обаче, давайте и другите, включвайте се. Кажете. Да, това наистина са доста важни части. Курсовете, хора, които се запишат на тези курсове, цената. Има една друга част между тези двете, които бих добавил. Имате ли предположения? Качество на лекторите. Имаме още едно предположение. Качеството на лекторите наистина подпомагат на тези другите неща да се повишават. Да. Димитър казва колко хора отпадат или се отказват. Точно така. Или даже бих казал обратно, на колко хора всъщност не се отказват и решават и, да. Решават и плащат. Да. И точно по този начин го разбихме и ние. Колко курса имаш на платформата, това или в примера на арена, това бях колко прожекции правиш, колко хора се записват всеки курс. Много важен драйвер от това нещо беше номер 3. Колко от тези студенти всъщност плащат, се конвертират като плащащи клиенти. И четвърто цената. Тоест ние си казваме, окей, ако искате да стигнете от 2 до 12 милиона, как ще стигнете към това? И тук идва въпроса за стратегическите приоритети. Върху кое от всичките тези компоненти мислите, че ще достави този растеж? И ето какво видяхме от първата част. Броя на курсовете. В 2014 те са имали около 60, сега имат около 1000 курса. В плана си бяха заложи да стигнат около 2000 на броя на курсовете, което означава около 13% приръст за всяка година, година за година, в сравнение с 74, отново, нали, почвайки от много малка база. Но това, което видяхме, че да, ето, имат доста добър трак рекорд, т.е. в миналото са го правили доста добре, но успяли са, особено в последните 3 години, от 300 да стигнат до 600 курса до 1000. Дали следващата година могат да направят 1100, не изглежда чак толкова очудващо. И дали могат да отвоят почти да отвоят броя на курсовете си, мислехме, че е звучи постижимо.
Особено понеже, говорейки с екипа, те казаха, че са развили наистина тази част от бизнеса, която генерира курсовете. Освен това, всъщност бяха вече развили много голяма мрежа от университети, които им помагат да създадат тези курсове. Тоест, в началото те са трябвали да създадат тези връзки, докато в момента вече имат университетите, т.е. да накараш, университет ти помогна да пуснеш 1000 други курса, не звучеше като нещо много удобно. Окей. Okay. Първи драйвер, първи компонент, това изглежда окей, постижимо. Втория компонент обаче, колко хора се записват за всеки курс, е момента, в който почнахме да се замисляме малко повече. И да се преценяваме малко повече. Исторически всъщност се оказа, че средно броя на хора на курс, които са записани на курс, спада спада всяка година от последните 5 години, от последните 4 години. От една страна, това просто чисто математическа гледна точка, целият им брой на ученици се вдига всяка година. Но всъщност това, което се случва, е, че броя на предметите, предишния слайд, всъщност расте повече, отколкото броя на ученици за предмет. Тук почнах да се преценявам, защото почна да създавам един доста екзистенциален въпрос за този бизнес. Дали всъщност растеш броя на ученици, само пускайки нови курсове? И какво се случва всеки път, като пуснеш нов курс? И задълбочих анализа си, всъщност създадох графиката, която виждате отляво, което е всеки път, като пуснеш нов курс, колко хора се записват и след това, като го пуснеш втори път, той вече е на системата, вече на платформата, вече на сайта, но след месец го пускаш отново, след месец отново или следващата година, така нататък. Всеки път, като го пуснеш, колко хора се записват. Това, което виждате отляво е всъщност, че първият път, като пуснеш курс, горе-долу около 10-15 хиляди записват. След втория път, все по-малко. И след, примерно, 10-11 път, като пуснеш курс, горе-долу около 1000 човека или по-малко се записват на него. Което ме накара да мисля, че всъщност има demand в пазара. Хората чакат да се пусне курс за фотография или курс за френска поезия от 17 век, 3-седмичен курс за това, за да писат са 10 000 човека, но след това всеки път, като го пускаш на ново и ново този курс, интереса спада. Т.е. в момента, в който си задоволил първоначалното търсене, всъщност няма чак толкова много хора. Световете, които виждате отляво, всъщност са доста интересни също. Синята черта и зелената са от годините 14-та и 15-та. Но червената черта, курсовете, които са пуснали в 2016-та или лавата, курсовете, които са пуснали в 2017-та, всъщност тази динамика става все по-зле и по-зле. Тоест, по-новите ти курсове получават все по-малко и по-малко хора и много бързо спадат до 0 човека, горе-долу след 6-я път. И това беше доста притеснително в бизнеса. Те ни го обясниха с това, че всъщност това, което се случва, е, че Future Learning всъщност не са инвестирали въобще в маркетинг. Наистина имаха 0 паунда в пари, които са давали за маркетинг. И обяснението им беше, че те са успели да спечелят толкова хора, които се записват за тези курсове, просто от това, че наистина са известни и от препоръки тук там на различните участници. Тоест, това те мислеха, че всъщност, ако инвестират в маркетинг, което беше една от големите причини да искат инвестиция, те ще могат да обърнат тази динамика и всъщност да почнат да печелят повече хора на курс. И да могат да
маркетират курсовете, които всъщност имат по-ниски, по-ниск брой ученици. Те го бяха измислили, бяха разбили и маркетинговия си план на доста детайлно ниво, т.е. бяха размислили колко ще ми струва да спечеля един ученик, горе-долу около 1 паунд и 50, зависи от дали пращам реклами във Facebook или в различни места. И бяха взели около, мисля, около средно 1 паунд ще ми струва на човек. Тоест, ако дам 1 милион в маркетинг, очаквам в системата, в сайта ми да влязат и да се запишат горе-долу около 1 милион нови хора, които аз мога да таргетирам различно спрямо коя група са и какъв предмет искам да лансирам в този момент. Нещо, което бяха направили доста умно в техния план е, че бяха осъзнали, че да, първия примерно милион ще ти струват около 1 паунд, обаче след това ще стават все по-скъпи и по-скъпи да намериш правилните хора. Нещо, което говорим за cost of acquisition, ще се дига след някакъв предел. И бяха заложили всъщност това в плана си. Третия главен компонент, за който говорихме, беше колко хора остават в курса и си плащат накрая. Те бяха заложили в плана си, че този процент стига до 2,5%. Отново това са неистинските цифри, но честно казано не са много различни. Ако просто ви е интересно, наистина в този бизнес този процент е под 5. Хората, които всъщност решават да си платят за курса, или поне тогава беше под 5. Исторически видяхме, че в миналите години Future Learn са успели да подобрят този процент от горе-долу 1% в 2016 до 1,5%. Как бяха направили това? Бяха инвестирали в, както казахте, както някой предположи, в по-добри учители, по-добри курсове. Бяха направили така, че този сертификат, който получаваш накрая, да има по-голяма стойност за хората. Начинът, който бях направил това е, че бях направил партньорство с LinkedIn. В момента, в който покриеш курса в FutureLearn, автоматично този сертификат се инкорпорира в LinkedIn акаунта ти, т.е. ти можеш не просто да кажеш, да качиш снимка във Facebook, си го направил, но всъщност беше инкорпорирано там официално, с едно approved или certified от FutureLearn в LinkedIn аккаунта. И всъщност това беше една от причините да се дига този процент. Те смятаха, че могат да продължат да подобряват този процент и да стигнат и почти да го удвоят. Това е доста важен компонент от целия им план, защото ако си представите това да стигнеш от 1,5% до 3, просто би удвоило приходите ти. Въпреки че тази дума за толкова малки цифри тук. Затова всъщност прекарахме доста време, говорих с екипа им да разберем какво са направили, защо. Даже направихме анкета на хората, които правят курсовете, да разберем защо го правят, защо го взимат и дали биха били по-склонни да си плащат, ако някои от тези неща се случат. Последният четвърти компонент беше цената. Те бяха заложили много, доста малък растеж в цената. Бяха дигнали цените много наскоро в 2019, което всъщност обясняваше спада в 2019 в процента на хора, които си плащат. Бяха дигнали цената от около 40 до 50 паунда средно на сертификат. И в плана им всъщност имаше просто дигна цена в 3%, което е горе-долу същото като инфлацията в Англия. Тоест, те не залагаха толкова много растеж от страна на цена, а главно залагаха растеж от броя на ученици за всеки курс
и процента, които ще си платят пълния абонамент. Какви бяха заключенията и накрая? Направихме табличка подобна на тази, с много повече описание и детайли, но казахме на нашия клиент, окей, главните компоненти на техните приходи са тези четири. Първо от страна на курсове, мислим, че звучи постижимо. Те са, имат голяма мрежа от университети, вдигали са броя на курсовете много в миналите години и мислим, че могат да продължат този растеж. Там, където сме най-притеснени, е броя на ученици за всеки курс. Главно защото виждаме спад всяка година на средния брой на ученици. Особено ако го погледнем курс за курс, новите курсове спадат все по-бързо. Вярваме им, че може би с маркетинг ще се постигнат растеж, но все пак плана залага утрояване на средния брой ученици за всеки курс. Така че там сложихме жълто червено, давахме един мастеркард там. Жълто червено, което значи, че има малко притеснение. Третата точка за процента конверсия, мислихме, че е, може би постижимо, но има доста въпросителни там. Дали наистина, всъщност, имайки предвид колко важен компонент от плана е тази част. Това беше нещо, което до някъде видяхме притеснение. И от страна на цена дадахме зелено, даже с плюсче, което за нас означава, че да, даже може би има сценарий, в който може да има цената още повече като инвеститор. Разбира се, точка 3 и 4 са много свързани. Колкото повече дигаш цена, процента на хора, които се платят, ще спадат. И е важно правилно да балансираш това. Тоест, като цяло, в този начин успяхме да видим, окей, от 2 милиона до 12 милиона, всъщност колко постижимо е, казахме, че постижимо, но има логистични и практически причини, които практически компоненти, на които трябва да се съсредоточиш. И до някъде има малко риск в този план. Така че, може би, ако гледаш на това като инвеститор, не бихме казали, че всичките 12 милиона биха били постижени. Позирам тук отново за въпроси, коментари. Значи, имаме доста цифри, числа и слайдове набързо. Ако някой има нещо да сподели. Супер, супер готино. Аз се включвам за малко. Много ми беше интересно. Наистина е яко, когато можеш да видиш нещата от практиката, от това, което си направил ти в рамките на проекта, ти с твоите колеги. И включвайте се, задавайте въпроси. Де факто ние имаме и такива проекти, които са образователни проекти, по които се работи. Да, за пример, едната академия беше за тунинг на автомобили. Има още други такива интересни проекти. Така че спокойно задавайте въпроси защо, как, какво, всичко, което ви е интересно. Като аз бих задал един въпрос тук, Пан, ако си окей от мен да дойде директно. В крайна сметка, случи ли се сделката или не се случи? Да, много добър въпрос. Да. Накрая, какво се случи накрая? Окей, не знаех какво се случи след това. Ето, че уменията да създавам слайдове са полезни в някои моменти. Какво се случи накрая? Инвеститорът всъщност реши да инвестира, дадоха им всичките пари, но какво направиха на база на работата ни, на база на това, че казахме, че може би не всичките 12 милиона са постижими. Нашия клиент създаде се едно техен модел, в който създаваха де-факто уравнението, което разбихме на броя на курсове ученици, процент, конверсия, цена. И създаваха техни сено сценарии. Положиха по-ниски числа за броя на ученици на всеки курс и малко по-ниски числа на колко процент от тези ще си платят. На база на това прогнозата, да кажем, че от 12 всъщност спадна примерно до 10 или 9.
и ми се доразказа, окей, мислим, че това е много по-постижимо, това всъщност какво е по... мислим, че ще се случи с този бизнес. На база на тези милиона приходи, реквизити, разходи и така нататък, мислим, че всъщност този бизнес ще прави, кажем, 2-3 милиона след 5 години. На база на това ще платим по-ниска цена за бизнеса. Тоест, ще платим... Мисля, накрая платиха същите пари, но за по-голям процент от бизнеса на база на анализа на база. Тоест, до голяма степен този форкаст се е използвал и за самите, как да кажа, самия negotiation, самите преговори между инвеститора и абсолютно, партнерите на бизнеса. Едно от главните неща, които говореха, защото като инвеститор ти гледаш 2025, аз може би ще продам този бизнес на следващия инвеститор. Тогава мисля, че този бизнес ще прави 12 милиона, 10 милиона, или там, колкото на база на твоя вътрешен модел. И по този начин те го използват в преговорите с бизнеса. Тоест, не мислям, че прогнозата ви е достижима. Няма да стигнете 12, мисля, че може да ще стигнете около 10, което означава, че всъщност този бизнес струва малко по-малко пари за нас. Окей. Това е доста интересно. Имате ли въпроси? Включвайте се спокойно. Или това беше прекалено много информация за кратък период от време? Предполагам, че да, после накрая ще спрачеш сайтовете на всички. Ако ти си може да спа, да. Абсолютно. Добре, нямам въпроси за сега. Може би си писват и накрая ще има повече. Супер. Аз също, да, вече стигам към края на тези материали. Вече прекъсвам. Току-що имаше един коментар отново Лидия. Знам, че в живота не става само с ядене, иска се и акъл, но няма ли някой да създаде приложение за готвене, когато сложиш какви продукти имаш в хладилника и шкафа, да ти предложи ястие, което да сготвиш и как точно го направиш, бързо, лесно, вкусно. Това е проблем и търси решение за него. Сега, аз не съм сигурен доколко този въпрос е релевантен към конкретни... Аз с удоволствие бих го отговарял. Може да го ставим за края за по-такива общи неща. Имам само два слайда, през които да минем. Супер. Интересен въпрос е и нещо, което имах преди, че тук вече става малко обедно време. Е много накълваме в момента. Супер. Да, и в заключение, какви са главните неща, които си вземете от тази лекция, от този семинар, и как да се опитате да не разсмивате боговете, когато правите планове. Бих казал, едно, бъдете реалистични, но и оптимистични за бизнеса си. Използвайте данни, за да колкото се може повече, или ваши данни на бизнеса, или външни, или доклади, например, или се допитвайте до хора, които са правили подобни неща. Прогнозирайте често, не само когато търсите инвестиции, или когато някой ви каже, че трябва да създадете този план. И най-важното нещо от целия семинар е: разбивайте на по-малки части и компоненти. Всеки голям и труден въпрос става много по-лесен, когато го разбием на три по-малки въпроса, на които може да говорим по-отделно. По същия начин, една прогноза става много по-лесна, когато може да го разбием на всичките му съставни компоненти. Ако искате още информация или търсите ресурси на темата, има много модели финансови, които може да се свалите от интернет, ако създавате това те първа за вашия бизнес. От страна на просто самия Excel. SlideBean е един от добрите примери, които съм виждал. Мисля, създадено всичките табове в Excel. Всичко е свързано и там, когато си попълвате информацията, може да го използвате като стартираща точка. И специфично в София, значи имаме колеги в EY, в София, които всъщност се занимават много с това да подкрепят стартъп и scale-up компании. С
стартиращи и бързо развиващи се компании. Даже имат различни типове услуги, които могат да предават, но също като цяло са главно много приятни, мотивирани и интересни хора, които знам, че с удоволствие си говорят с различни стартиращи компании, за да им помогнат с малко по-техническата гледна точка или от страна на данъци, или от страна на финанси, или просто екселски модели и така нататък. Така че съм сложил контактите им тук и ако ви е полезно, може да се свържете с тях. И с това приключва по-официалната част от презентацията ми. И даже ще се изключа екрана. Ако има още други въпроси, или за това, което говорих, или за по-общи неща от бизнеса, като например идеята за рецептите, или даже искате да чуете истории от училище, съм готов на къдите въпроси да отговарям и да си обсъдим следващите няколко минути. Супер. Аз първо искам да ти благодаря за супер интересната презентация. На мен лично ми беше наистина много интересно и ми даде отговор на адски много въпроси. Убеден съм, че на всеки един от присъстващите хора, както и на хората, които след това ще гледат, които не са малко, защото днес е събота, навън вали, имаме лондонско време, предполагам, че заради презентацията, но хората използват да излизат навън. Пани, беше адски полезно. Много оценявам твоето време и оценяваме това, че човек с толкова голям опит като теб успя да сподели малко повече как се случва целият този процес, тъй като признавам си, в София може би това не е толкова развито и не се говори толкова много на тези теми с по-малките бизнеси. По-големите са наясно, те вече имат някаква експертиза, имат и опит, но стартиращите компании, стартъпите, те нямат толкова добра информация, нямат толкова добра инфраструктурна база, на която да стъпят, и мисля, че ти даваш страхотна информация, базирана на твоя опит. Така че благодаря ти наистина много. И сега е вашия шанс на всички, които присъстват тук. Анмютвате се, задавате въпроси, просто не давайте един през друг. Нека да подходим с уважение и към Панайот, и към другите хора, които имат интересни въпроси. Само цитирам тук част от коментарите в чата. Димитър Димитров каза: благодарим, удоволствието беше взаимно, хубав ден на всички. А пък Лидия продължава с един доста интересен въпрос. Дали използвате някаква система или пък някакъв конкретен сорс, от който да взимате данни, за да можете да ги използвате тези данни след това и да валидирате концепция или пък бизнес. Това, между другото, е много, много така валиден въпрос и предполагам, че всеки би дал различен отговор, но при вас как се случва? Да, това е наистина много важен въпрос. Част от причината да идват клиенти към нас е точно, че имаме тази експертиза, база данни или опит, гледайки различни бизнеси, различни модели, за да дадем по-информиран отговор на тези въпроси. В частност, особено в сектор, който аз занимавам в образование, много често сме работили с повечето най-големи клиенти в различните сектори. Например, в момента работя с най-голямата верига от частни училища в света. Работили сме с другите 2-3 големи. Тоест, когато ни зададат въпрос от типа в испанските ни училища, какви марджини може да очакваме и как да развиваме това училище, можем да базираме част от отговора си на ими в опита ни, работейки с подобни такива компании, сме виждали примерно 25-35% марджин и така нататък. А имате ли някаква външна система, която ползвате? Тоест, ти самия, когато започваш някакъв ресърч от нулата, предполагам, че не го правиш от нулата. Разбира се, винаги има нещо, на което се стъпи, но когато не разполагаш вътрешно с някакви данни в EUI, то откъде ги търсиш? Това е практиката. Да. И
особено от ваша гледна точка, какво правите вие. Има, да, понякога има хубави доклади, понякога ние пускаме тези доклади и можеш да намериш добри практики и експертизи така безплатно в интернет. Но всъщност това, което намирам, че помага много често, е просто да говориш с хора, които имат опит в този сектор. И това го правим много често в нашите проекти. Например, с примера с испанските училища. Да, знаехме, че горе-долу 25-35 има смисъл от нашите бази данни, но същевременно намери хора, които са работили в училища там, намери ги през LinkedIn и им предложих да говорим по въпроса. Да, ние им платихме за времето им, примерно 100 паунда ваучер или нещо такова, но това е също много добър ресурс, който не знам дали хората се досещат често да го използват. Дори и да не правите официално market research, може да намерете хора, които са в индустрията или са, или в най-добре случай са напуснали индустрията много наскоро. И много често хората са супер щастливи да говорят за малкото нишово нещо, което са правили и се радват някой да се интересува. Тоест, това, което бих ви препоръчал на вас е едно да търсите материали онлайн. За съжаление, няма някаква единна база данни, които да намерите. Трябва да са в специфични сектори, някакви индустрии, пускат репорти и така нататък. И второто е да търсите хора, които имат този опит и просто им пишете да говорите с тях. Много често да се радва да го правите. Супер, благодаря ти много. Сега всички винаги искат едно конкретно решение, откъде да влязат, примерно в някой сайт, да напишат, да речем, образование и там да им излезе общо от тези 5 милиона българи в момента, 3,5 милиона са готови да учат това, 1 милион не са готови да учат нищо, но няма такова решение. Да, особено в този случай, другото нещо, което бих направил е просто тестваш или тестваш с някакъв по- ефтин начин, създаваш минимален продукт, който пускаш и виждаш как се справя, или просто ги питаш хората, правиш анкета, отново това може да струва пари, може да си платиш хората да ти отговарят на анкетата, които са представителна извадка на хората в България, или може да го правиш безплатно, ако пращаш линка на достатъчно хора. Истински пример от моя опит, споменах по-рано, че развивам малък бизнес в България, наистина бизнес може би на 8 дума. Направихме апликация за ученици да се подготвят за матурата, която всъщност е след седмица. Какво знаех? Знаех, че има 50 000 ученици в България, които 12-ти клас. Знаех еди колко си процента имат iPhone, еди колко си процента имат Android, т.е. ако искам да хвана тази част от пазара, трябва да направя еди какво си приложение. Но не знаех и продължавам да не знам колко всъщност от 50 000 ученици им пука за матурите, колко се подготвят за тях, колко са готови да платят за нещо, за да се подготвят и обикновено колко плащат. Да, знам тук и там е от приятели и от хора, които са минали през това нещо, че да, много големи пари се дават за уроци, но всъщност колко хора дават за уроци, не знам. Как смятам да го разбера е първо да видим от една година данните нашите, колко ученици всъщност са взели апликацията. И второ, обмислям всъщност, наистина напуснем анкета за ученици, които или във Facebook групи, или през мрежата ви познати учители заедно в час, да разпръснем и просто да задам 5 въпроса на учениците. Тази година подготвихте ли се за матурите? Давахте ли пари в за едно от следните, примерно, уроци, учебници, апликации и така. Тоест, да, просто трябва да намираш данните или да създадеш собствени. Окей, тестване. Да. Много чест,
често тестваш и така събираш данни. Като тук има още един допълнителен въпрос. Google анализира и систематизира всеки клик, който прави всеки човек. Няма ли някаква платформа, която да е платена, но да дава конкретни отговори? Аз ще си позволя да отговоря буквално с едно изречение. Има платформа, която е абсолютно безплатна. Тя се нарича Google Trends и от нея може да изкараме как във времето расте търсенето по конкретни думи или пък намалява търсенето по конкретни думи и по конкретни трендове, топици, т.е. може да приемем, че футбола не е просто конкретна дума, ами това е някакъв интерес. Може да наблюдаваме как расте или пък се понижава търсенето, но нито Google, нито никой може да ви каже колко процента от хората са готови да си платят за дадена услуга или продукт. Това нещо е изключително частна информация на всяка една компания и е много трудно да се каже. Може само да се предполага. От моя опит, тук извинявам се, че ти взех малко функцията, но наскоро дори правихме едно проучване в консултантската ми фирма за адвокати в щатите и трябваше да изкараме горе-долу колко струва на конкурентите им цената на лид, на нов клиент. Как го правихме това нещо? Разбивахме го на платена реклама, трафик, т.е. колко трафик отива към техния сайт от платена реклама, тъй като може да изкараме с различни инструменти такъв тип данни. Те естествено не са 100% верни, но могат да ни помогнат в форкаста, в прогнозите. И оттам нататък изкарваме среден за индустрията към вършен рейт, т.е. процент от хора, които след това си заявяват консултация, стават клиенти и така нататък. И правим нещо като обърнато на обратно инженерство. Тоест, разбиваме го отзад напред. Колко струва това? Окей, то тогава при такъв процент хората биха били толкова на брой, което означава, че ако инвестират $1000 в реклама, те ще имат 10 нови клиента. Примерно го казвам това нещо. Но е малко по-сложно. То не е толкова, как да кажа, да влезеш някъде и да провериш тези данни. Иначе има и един въпрос. Откъде знаехте колко процента имат iPhone точно от тези 50 000 ученици? Вярвам, че пак аналитикс. Много добър въпрос. Честно казвам, не знам точно колко процент. Това, което успях да намеря някъде, беше колко процента в България горе-долу имат iPhone. И предположих, че е същото за учениците, което сигурно не е вярно, но беше най-доброто, което може да предположа, без да правя големи assumptions около това нещо, което биха базирани просто на интуиция. Така че да, всъщност много често цифрите, които ще намерите безплатно, няма да са перфектни или правилните за вашия сектор или сегмент или таргетова група и трябва да решите доколко сте окей да ги използвате. В случая аз бях окей, защото в края на краищата просто исках да имам идея горе-долу колко е целият пазар, в който работим, и който таргетираме и горе-долу какъв процент имаме там. Не беше нещо толкова супер фундаментално, беше просто като цел, както казах за тази топ-даун цел, си казахме, примерно, ако в първата година може да достигнем до 10% от тези хора, би било супер. И затова бях направил тази сметка от 50 000 от учениците и така. Аз мога и да добавя, че по принцип такива данни могат да се изкарат и от Facebook платформата за рекламиране и от Google платформите за рекламиране. Тъй като изначално, когато тръгваш да пускаш кампании, дори да не ги пуснеш, може да си избереш да се покаже конкретно на хора, които имат iOS система или пък конкретно на хора, които имат някаква друга система, която ползват. И така може да се види, че в конкретните рамки от 18 до 19 години в момента имаме примерно N на брой хиляди хора, използващи iOS система. Естествено, това никога не е на 100% вярно, но е добра отправна точка и можете да го ползвате. Имаме ли други въпроси, коментари? Добре, днес всички са много мълчаливи. Направо, явно им е било изключително интересно и ти си бил много конкретен и точен в всичко, което си казал. Щом нямаме коментари и
нали, хора, които се включват директно с глас, а може би ги респектираш и затова се притесняват да кажат няколко думи. Като учител, като бивш учител. Абсолютно, да, да. Да, скъска поглед. Да, ако след днес се сетите някакви въпроси, пътете ги на Георги, да може да ги даде на мен, да се радвам да ги обсъдим. Като, например, това за рецептите. Супер, това беше много готино. Ами, аз ти благодаря от името на всички, които се включиха днес. Вярвам, че беше наистина много полезна лекция. С твое позволение ще качим лекцията в сайта, плюс презентацията, ако ти си окей с данните, които си показал и с информацията, която си споделил. И съм сигурен, че след това ще имаш доста покани в LinkedIn от различни хора. Се радвам. Много ти благодаря, Пани. Благодаря ти от името на всички курсисти и на вас пък ви благодаря, че отделихте част от съботния си след обяд. За това си надградиме знанията. Тук виждам още няколко коментари. Благодаря, благодаря. Беше много полезно. Супер готино. Много се радвам. И също. Приятен уикенд на всички. Благодаря ви. Благодаря, приятен уикенд и на вас, въпреки че вали. Супер. Чао на всички. Чао.